Не дай, сега си имате празнува на новата година, се славеле. 24. Умърни. И що се там следи? 10. 19. Опа. Пламенка, ала отидера. Осмица. 32. Машала. 29. И? 6. Много ми интересно твоите имена за пламенка, пламенка. 5. 29. Погадяте или... 27. Я да ви кажем по имен. Кое? Кои сте? 25. 16. 12. Значи не. И? 14. 16. 12. Ете ги, супер. 11. И? 27. 5 секунди, ако поминат, ке се зададе колко. 30. 27. Опа! И шо си мислиш това? Ви джукът си готово ти гайда. 14. 27. Опа. Може да погодим? Може. Оставям групата. Я си мислям, нека се чуе, да. Аплауче. Ти супер, по що погоди, дори я по-незвам.